Измина една година, която показа голямата необходимост за общината да съществува такъв център. Превърнахме го в едно уютно, прекрасно, изпълнено с живот, любов и енергия място. Едно от най-големите постижения, които постигнахме за тази една година, това е доверителната връзка между нас като екип, а и както на екипа между родителите и децата, с което страшно много се гордееме. Искам да кажа, че към момента ЦОПа се посещава от 96 деца. Въпреки пандемичната обстановка, ние успяхме за тази цяла година да не спираме да работиме, спазвайки абсолютно всички правила и норми, които са необходими, за да функционира центъра. Искам да благодаря на общината, искам да благодаря на дирекция социално подпомагане, искам да благодаря абсолютно на всички училища и детски градини за тяхната подкрепа и за тяхната отзивчивост, защото без тях центъра в този вид, към този момент, нямаше как да съществува. Кажете ни, лесно ли се предразполагат първо родителите, защото това е основният фактор. Трябва родителът да подеме инициативата, за да окаже нужната помощ на детето си, когато е необходимо. Искам да кажа, че все по-често, наистина, доста често ни се доверяват родителите. Защото отворени са към нас, виждат една доброта, наистина, и ние, и те към нас, идват със желание. Както казах и казвам през целият разговор, децата са най-деликатната част от обществото и изисква абсолютно професионален подход, за да се работи с тях. Трудно ли се сработихте тук и успяхте ли така да накарате родителите да повярват, че това е мястото, на което ще им се окаже професионална помощ? Мисля, че много бързо се случиха нещата. Първо, екипа, който е подбран, е много добре подбран. Всички са много добри професионалисти. Имаме и много млади наши колеги, които са скоро завършили, но сме си взаимно полезни. Ние с нашия опит по-възрастните, а те пък с нови методи, които са научили, също са в полза на нас. И всички заедно общо помагаме и родителите го виждат. Имаме обратна връзка с родителите и те са доволни, виждат резултати от това, което работим с децата. И естествено, най-добрата реклама от останалостта, когато имаме доволни потребители, когато имаме доволни семейства. И така се случват нещата много бързо. Психолог и психоаналитик доскоро беше така дума, която трудно се приемаше от обществото. Винаги се свързва с някакъв изключителен проблем, който хората не приемат. Всъщност това е основното. Ти да признаеш, че имаш проблем, за да започнеш да работиш върху него. Да, това е основното. Когато човек признае, че има проблем, това е първата крачка, която вече е за разрешаването на проблема. Според мен в началото малко ни приемаха като влязат точно при нас, че влизат в детски кът, но постепенно нещата се промениха. Те видяха наистина и родителите, че ние сме само с мисълта да им помагаме, да ги насочваме, да се справят с учебния материал, ако имат трудности. Госпожо Штуркова, аз съм убедена, че работата, която вършите тук, ще бъде от полза за обществото и много за напред. Вие какво бихте пожелали на целия екип на ЦОП Петрич за следващите 101 години? Благодаря. Пожелавам си на мен, на целия екип, на нашите деца, на нашите семейства и родители здраве. Установих, че здравето е най-важното нещо, а в професионален план си пожелаваме успех. Пожелавам си децата все така да оказваме абсолютно пълна подкрепа. Пожелавам си децата да бъдат щастливи, да бъдат много по-отворени към нас, към света, в който живеят и към своите връстници.